Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Днес ще ви разкажем за живота в Япония и как се справят хората там с новата вълна от COVID-епидемията. Преди това обаче новините от Съединените щати, където продължават опитите президента Доналд Тръмп да бъде отстранен от длъжност, макар че мандатът му изтича само след седмица. След като вице-президентът Пенс отказа да задейства 25-та поправка от Конституцията и да поеме държавното кормило, днес Конгреса гласува за импичмент. Нашият сътрудник Симеон Гаспаров е на скайп линията ни сега с още подробности. Здравейте, Симеон, надявам се, че се чуваме. Драматична сутрин в Съединените щати. Как се очаква да протече тази процедура в Конгреса? Какви са мотивите за предложението за импичмент? Да, наистина, в момента се заформя политическо сътресение, невиждано за американските стандарти. Конгресът днес ще гласува за втори път предложение за година и половина за импичмент на президента Доналд Тръмп. Мотивите са, казвам го директно както е, подстрекателство за бунт, размирици, метеж. Има ли шанс да успее тази процедура днес? Много голям шанс има да успее, защото в последния момент дойде неочаквана така информация за всички. Писмо, подписано от главнокомандващите на американските сили, които недвусмислено застават зад президента Байден и заявяват, че осъждат размириците, които се случиха на 6 януари. А това означава, че армията няма да позволи това да се повтори. Но искам да кажа какво ще се случи от тук нататък. В момента текат дебатите. Те ще продължат около един час. След това гласуването в Конгреса ще приключи и то ще бъде придвижено към Сената. В Сената процедурата е следната. Ще има, трябва да има 100 сенатори и две трети от този глас да се реши дали Джо Байден, дали Доналд Тръмп ще бъде импичван. Но има нещо много важно. Като се казва две трети, не се казва, че всички депутати, всички сенатори трябва да присъстват. Тоест, има голяма вероятност много от републиканците да не присъстват и може да има така 60, да кажем, сенатори, 70, може да не са всичките 100 и може този вот да мине. Има и републиканци, които от крихото заявиха, че са готови да подкрепят импичмента на Доналд Тръмп. Кои са те? В момента в Конгреса това са петима, като казаха преди малко, че се очакват те да бъдат около 10-20. По-видните от тях републиканци са сенаторът от Илиной Адам Кинцигер и дъщерята на бившия вице-президент на страната Дик Чейни, Лиз Чейни. Те са така едни от големите така подстрекатели на републиканския бунт срещу Доналд Тръмп. Но след това, когато се премине вече в Сената, вече се чуват индикации, че лидерът на сенатор, на републиканците в Сената, Мич Маконел, е дал индикации, че ще подкрепи импичмент срещу Доналд Тръмп. Външното министерство днес препоръчва на българите в Съединените щати да избягват местата за масови събирания на 20 януари, когато е инаугурацията на новия президент Байден, заради опасност от размирици. Кажете, каква е обстановката във Вашингтон днес, а пък и при вас в Чикаго, също голям град с много българи? В момента, искам да кажа, че Вашингтон го обсаждат от всякъде. Мостовете ще се изграждат, пропускателни пунктове към мостовете, магистралите. Няма да има много лесно придвижване на групи, големи групи от хора от една улица до друга. Също така ще има снайперисти по покривите, казаха, и постоянно ще кръжат военни хеликоптери над Вашингтон. Предупреждават да не се ходи там и да се стои на разстояние. Има опасност да избухнат такива, те им казват капани бунтове. Тоест на едно място да започне някакъв сблъсък и полицията да се концентрира да го спре, а на друго място да избухне нещо много по-голямо. За Чикаго няма опасност.
поне за сега, но се очаква в столиците на 50-те щата да има размирици тази събота. Най-опасно се очаква да бъде в столицата на Мичиган, град Ленсинг, защото там преди време имаше въоръжени милиции, които се опитаха да отвлекат губернаторката на щата и да убиват сенатори. В Спрингфилд, където е столицата на Илиной, в Чикаго, е на 4-5 часа от Чикаго, там не се очакват за сега размирици. Аз ви благодаря. Тревожна ситуация в Съединените щати, но и много интересна. Ще следим събитията. Благодаря ви. И още информация в случай, че планирате да пътувате в Съединените щати. Нова мярка се въвежда от 26 януари. Всички пътници, които пристигат с въздушен транспорт, трябва да представят негативен тест за COVID-19 или документ, че вече са прекарали болестта и са се възстановили. Вижте още новини от деня, подготвени от Мартин Гицов. Руският опозиционен лидер Алексей Навални обяви, че се завръща в Русия на 17 януари от Германия, където се е възстановил достатъчно от опита за отравяне. Той беше транспортиран до болница в Берлин през август след припадък, който Западът определи като следствие от използване на бойното отровно вещество новичок. В родината си Навални е заплашен от затвор за нарушаване на параметрите на условна присъда за присвояване на пари, която той определя като политически мотивирана. Според опозиционният лидер, Москва се опитва да го сплаши с поглед към парламентарните избори през септември. На Путин му остава само да окачи на Кремъл огромен плакат. Алексей, моля те, в никакъв случай не се връщай. Но идването в Германия не беше мой избор. Това е чудесна страна, но се оказах тук не по своя воля, а защото се опитаха да ме убият. Тези хора, които сега са обидени, че все пак не са успели да ме убият и оцелях, сега се опитват да ме хвърлят в затвора. В Съединените щати беше екзекутирана първата жена със смъртна присъда от 67 години. Тя е получила смъртоносна инжекция в затвор в Индиана и е отговорила отрицателно на въпроса за последни думи. През 2004 в Мисури екзекутираната е удушила бременна жена и е взела бебето й, като 23-годишната жертва е починала от кръвозагуба. Случаят привлече обществено внимание, защото защитата на Лиза Монгомари твърдеше, че тя е ментално болна и е преживяла насилие като дете. Изпълнението на присъдата беше отлагано два пъти. Първо заради коронавируса, а след това до решение на Върховния съд. В Италия започна най-мащабният съдебен процес срещу организираната престъпност от 33 години. На прицел е кланът Манкузо от калабрийската мафия Андрагета, най-мощната в страната. Очаква се процесът да продължи 2 години. Обвиняеми са 335 лица, начело са 66-годишният Луиджи Манкузо, известен като Чичото. Повечето са заловени при операции в Италия, Германия, Швейцария и България през декември 2019. Свидетелите са 900, обвиненията са за убийство, наркотрафик, рекет и пране на пари. Делото се гледа в превърната в крепост града в Калабрия. Централна фигура в процеса е най-известният прокурор антимафиот на Италия Никола Гратери, който живее под полицейска закрила повече от 30 години. Познавам калабрийската мафия отвътре, защото като малък учех с децата на мафиотските босове. После децата, с които играех, станаха гангстери и наркотрафиканти. Така че познавам престъпната философия, начина на мислене на членовете на Ндрагета. Поглед сега към далечна Япония, където от днес сериозно затегнаха мерките срещу COVID-епидемията. В още 7 префектури, освен в Токио, беше въведено извънредно положение. Мярката е по искане на губернаторите на Осака, Киото и други тежко засегнати райони. За живота по време на пандемия ще говорим сега с писателката Юлиана Антонова Мората. Тя отдавна живее в Япония, а нейните книги разказват вълнуващи истории за страната на изгряващото слънце и се продават в цял свят. Здравейте, здравейте и ви благодаря, че останахте будна до толкова късно, за да говорите днес с нас, защото при вас е почти полунощ. Точно така. Здравейте, радвам се, че сте заедно и че можем да говорим по този наистина изключително важен въпрос. COVID, разпространението и как японците преживяват този вирус. Кажете ми, Токио е в локдаун вече седмица, а това е град с население колкото две България, един от най- силно, гъсто населените мегаполиси в света. Как изглежда карантината в такива условия с толкова много хора на едно място? Веднага ще ви кажа. Всъщност, това е втора вълна. Първата вълна или първото извънредно положение беше от 17 април до 25 май.
След което нямаше нищо притеснително според правителството и хората. И заради това на 21 юни беше обявено Go To. Отивайте по заведения, фестивали, пътувайте. Хотелите имат намаление с 50%, самолетните билети, шинкансен влак, бързите влакови и прочие. И всички се юрнаха да пътуват, включително, разбира се, моето семейство. Да, но сега цифрите на заразените не изглеждат никак добре вследствие на това. Да, точно така. Към момента в Токио, аз не мога да сравнявам веднага с другите страни, но вие можете да сравните. В Токио има 646 смъртни случаи и заразените са 77 200. Това е, което е в столицата. Има обаче и префектури на север, например Акита, известното Акита куче, където има много малко заразени. Т.е. от 47-те префектури на Япония не всички са равномерно разпределени болните или заразените от вирус. Какво искам да кажа? Най-много има в столицата и, както вие казахте правилно, над малко повече от две Българии е населението в Токио. 646 смъртни случаи не са малко и правителството е силно разтревожено, защото имаше време, в което за един ден се обявяваха някъде около 70-100 случая на ден, нови положителни случаи, докато днес, към днешна дата, даже преди половин час съм видяла, са 1433, което е твърде много за Япония. 1430 нови случаи само за последните 24 часа в Токио. Интересно е, кажете, хората спазват ли мерките, дисциплинирани ли са? Защото тук при нас това е трудно, например. През цялото време съм свидетел на изключителна дисциплина, без повтаряния, без рестрикции, без глоби, без така да се говори. Личният пример е най-важен. В семейство това са родителите, в училище са учителите, на работното място е президента на фирмата, директорите и прочие. Абсолютно всички са с маски, или ако не абсолютно всички, над 90% мога да кажа. По улиците се спазва където може дистанция. Според мен това наистина не бе изчислено правилно, че ще се стигне до втора вълна, защото се разреши посещение на нощните заведения. Барове, караокета, нощни клубове, ресторанти, където се пие, където се гуляе. И респективно оттам дойдоха и тези много случаи. Ние показахме току-що снимките, които ние ви изпратих. Вие ни изпратихте и сега ще ги изпратим, втори път ще ги покажем. Кажете, вие подбрахте снимка, на която, например, се вижда безалкохолна бира. Разбрах, че има ограничения вечер за алкохола в Япония. Да, разликата от преди първата вълна и тази е, че наистина заведенията могат да работят до 8 часа вечерта, но да сервират алкохол до 7, до 19 часа. Няма рестрикции за това. Ако някой собственик на заведение реши, че иска да сервира алкохол, няма да му бъде наложена глоба, нито ще бъде наложена глоба на този, който консумира алкохол. Но всички се въздържат и аз не съм видяла до момента някой, който да реши, че иска да наруши тази молба, защото наистина беше изказана молба към жителите на Токио, Чиба и Сайтама. Това са трите префектури, които най-напред бяха затворени и обявени за извънредно положение. Не искам да кажа, че до 19 часа може да се консумира алкохол, но не и след това. Когато в 19.30 с мъжа ми поискахме безалкохолна бира, ние се бираха с една бъркалка, която виждате на снимка. И аз много се очуди, казвам това да ни пиде, за да вдига пяна. Той се усмихне и каза, не, това е, както виждаш наотгоре, написано, че бирата е безалкохолна. Т.е. хората наоколо, клиентите, които са в заведението, могат да видят, че аз пия безалкохолна бира и че не съм нарушил да настоявам да ми се сервира алкохол. Защото ако наистина някой настоява да му се сервира,
няма да бъде отказано. Явно, явно в Япония личното отношение и въобще отношението с другите е много важно. Кажете, вие толкова години живеете там, но я наблюдавате тази екзотична за нас държава с окото на една българка. Какво продължава да ви изумява и днес в Япония? Единственото, което ми изумява и което е предмет на моите две книги и на третата, която пиша в момента, е отношението на хората един към друг, отношението към нас, чужденците. Една дисциплина, която не е както в едно семейство, детето да е оплашено от плесниците на бащата или на майката и затова да е послушно. Няма такова нещо. Всичките знаят, че в името на общото благо, на общото семейство, защото всеки смята, че в Япония, освен семейството, което е вкъщи, целият народ представлява едно семейство. Трябва да бъде победен този вирус и толкова. Заради това хората внимават, учтиви се един към друг. Казваме, че трябва да се ходи с маска. Никой вече няма да философства, че може да има някакви световни теории и така нататък, че вирус не съществува. Напротив, знаят, че е опасно, пазят се, внимават. Всичко това говори за една съвест и за едно отношение не само към това, че ти трябва да си добре, но най-вече, че трябва да пазиш тези около себе си. Отношението на хората, тази вежливост, тази дисциплина, всичките тези са наистина човешки качества, които са нормални да бъдат във всяка една страна, но като че ли тук наистина са много ярко се наблюдават и това е, което ме впечатлява. Тази вежливост, по-скоро хората не са философи. Те не философстват да започнат сега и да нищат въпроса трябва ли, не трябва ли. Помолени са най-учтиво от губернатора на Токио, госпожа Койке. Моля ви, не идвайте в събота и неделя, защото се увеличават броя на заразените. Не посещавайте столицата. И аз съм направила снимки на града в неделя. Няма хора. Въздържали са се и не идват, защото те са помолени, че наистина не бива да идват до столицата, за да не се пътува в предпътни влакове, за да може наистина хората да са по-спокойни, тези, които живеят в града. И ако нямаш належаща работа, въздържи се. Тоест, молбата се чува. Това е, което на мен тук ми прави впечатление и ми харесва. Вие изпреварихте моя въпрос за вашата следваща книга. Кажете ни още нещо за нея. Кога да я очакваме тук в България? Кога ще я издадете? Аз искала да си взема ръкописите или флашката и да си я донеса в България, но японското правителство обяви до 1 април. Ето тук отговарям на много хора, които ме питат на лични в месенджери и прочие. Дали могат да дойдат за март месец, за сакура, за празниците на вишната. До април месец Япония няма да приема туристи, индивидуално също. Тоест, който дойде, а в момента не може и въобще да дойде, трябва да претърпи тази карантина от 14 дни. Така че това слиша да пътувам, ще бъде само когато времето наистина разрешава. И това ще се разбере край на февруари, защото на 4 януари, първи работен ден след празниците, новогодишните празници, премиерът Суга обяви две важни неща. Първото беше, че край на февруари се очакват ваксините и всички тук с нетърпение ги очакват. Аз съм наистина контактен човек, имаме много приятели, сина ми, снаха ми, съпруга ми, аз и прочие. Никой не е казал, че няма да се ваксинира, че трябва да внимава, че по-нататък и така нататък. Напротив, чакат се. Аз много ви благодаря за този разговор. Надявам се да го направим в скоро време пак, защото вие имате много да кажете. Благодаря. Завършваме с една любопитна новина отново от Съединените щати. Плакати, знамена, шапки и фанелки на хората, които нападнаха Капитолия преди броени дни и дадоха начало на драматичните политически събития, за които ви разказахме в началото на днешното предаване, може скоро да са изложени в музей. Институтът Смитсониан във Вашингтон обяви, че ги събира, защото те са вече част от историята, която никога не трябва да забравяме. С това аз ви казвам довиждане. Още новини ще видите в емисиите ни в 18:20 часа, а сега останете с България в 60 минути.